Нямам съмнение, че трансферът на Каземиро в Манчестър Юнайтед е изненадващ за немалко хора. Аз със сигурност съм част от тях. И считам, че за да разберем възможно най-добре тази сделка, трябва да си зададем три основни въпроса. Защо Реал Мадрид реши да продаде един от своите титуляри? Защо Каземиро избра да се присъедини към изпитващия затруднения в момента Манчестър Юнайтед? И грешка ли от страна на червените дяволи, че харчат толкова много пари за дефанзивен полузащитник, който вече е навършил 30 години? Ще ви запознаем с нашите отговори в следващите минути. Започваме на Board Again. Здравейте, вие гледате канала Board Again, аз съм Ники. Както винаги, в коментарите очакваме вашето мнение по темата, вашите отговори на въпросите, които поставяме в този епизод. А първият въпрос е защо Реал Мадрид реши да продаде Каземиро, един от основните си футболисти със съществена роля за страхотните успехи на Лос Бланкос в последните близо 10 години, смея да твърдя. Каземиро беше част от състава в един от най-силните периоди в историята на Реал Мадрид, само като погледнем петте трофея от Шампионска лига, и това, разбира се, е доказателство. Моят първи отговор на този въпрос е защото Каземиро даде достатъчно на белите, т.е. отговор е свързан директно с печелените трофеи. Той играе по-редовно от сезон 2013-14 насам при Лос Меренгиес, тогава има по-малко мачове, но все пак от тогава насам Реал Мадрид е спечелил 18 трофея. Така че Каземиро по един или друг начин, дали в началото с по-малка роля, дали след това с много по-основна такова, с много повече изиграни мачове, между другото те за него са над 300 с екипа на Реал Мадрид, той все пак е имал своя принос за постигнатите успехи. Става дума за 3 шампионски титли от Испанската Ла Лига, 5 трофея от Шампионска Лига, за да може Реал да стигне до общия брой от 14. Аз помня много ясно как само до преди 10 години все още се говореше за прословутата Ла Десима, как Реал така не стигаше до 10-та. На три пъти Каземиро с Реал Мадрид спечели световното клубно първенство, на три пъти вдигна и суперкупата на УЕФА, има една купа на Краля, ако не се лъжа, както и още мисля, че са 3 суперкупите на Испания. Така стигаме до общата бройка от 18 трофея. Сега аз не съм категоричен на мнението, че виждате ли, Каземиро е продаден, защото самия той вече няма мотивация да играе в Реал Мадрид. Не мисля, че го е показвал до този момент. Така че надали той не е мотивиран, но макар и един състав да е успешен, какъвто е случая с тима на Карло Анчелоти от миналия сезон, правейки дубъл с титла и Шампионска лига, никога не е лошо в състава да бъде освежаван. Да бъдат вадени от него дали една, дали две ключови единици, там да бъдат поставени по-млади играчи, за да може да се поддържа на по-високо равнище, желанието в отбора, мотивацията. Дори когато виждаш един страхотен състав и си казваш, тук няма какво да се поправя, винаги има какво нещо да се чувърка, да се промени, и така съответно Реал Мадрид да запазва именно ентусиазма си. Така че за мен това е един от отговорите. Другия е защото в момента в състава има добри заместници и достатъчно полузащитници. Добри заместници на Каземиро. Не казвам отлични, за мен за момента са добри. Става дума, разбира се, за Орелен Чоумени, новото попълнение, Едуардо Камавинга също може да играе на тази позиция, да не кажем и Дейвид Алаба. И Анчелоти разполага с още много халфове. Има Тони Крос, Лука Модрич, Себайос Валверде. Не се заблуждавайте, не съм написал Камавинга по случайност два пъти. Ясно е, вече стана дума и във видеото за Реал Мадрид, което направихме съвсем наскоро, че Камавинга може да играе на тази позиция, тук може да играе и Чоумени. Изобщо много ротации могат да бъдат направени. Валверде все по-често, също ви казах в това видео за белите, идеята да се включва в полузащитната тройка, а не в офанзивната. Себайос видимо остава и той ще получава все пак не малко игрови минути, макар и по-скоро влизайки на смяна, така че Карло Анчелоти разполага с достатъчно много футболисти. И за мен също е доста важно, че тези, които ще играят на позицията на Каземиро, за мен са способни да предложат доста повече в атака, защото Каземиро с фантастичните си заставания и намеси в защита, какво осигуряваше? Спокойствие на Крос и Модрич около него за играта в атака, на бековете също така, защото винаги можеше да ги подсигури, когато се налага в техните свободни зони, които са оставили зад гърба си, и беше от огромна полза на централните бранители. Така че Каземиро имаше страхотна роля в отбрана, но всички знаем, че в нападение никой никога не го е считал за някакъв особено изобретателен футболист. Да, тук там е вкарва голова, имаше хубав удар, когато го използваше, но Каземиро винаги е бил по-консервативен, по-дисциплиниран, по-предпазлив в позиционирането, в заставането си. Той даваше именно стабилност на Реал Мадрид, когато отбора атакува и ако съперникът тръгне да прави контратака, разбира се, полезен и при пресата. Така че написал съм подмладяване тук, но няма да се повтарям, вече го казахме, това е прословутото освежаване на отбора и Реал Мадрид започва да прави стъпки в тази посока. Не разчита само на ветерани, а трябва да мисли и за бъдещето, нормално е. Затова все пак и толкова пари бяха платени за Чоумени. Много хора ще кажат, сега не се ли създава риск за баланса в отбора? Аз честно казвам, веднага се замислих по този въпрос. Според мен със сигурност отговора е да.
но в крайна сметка това е част от играта и треньора трябва да се оправят. Точно защото Каземиро внасяше баланса. Само един човек буквално в халфовата линия осигуряваше баланс между защитата и атаката, като даваше възможност на повече хора да се впускат в нападение. Стигаме и до възрастта. Неизбежно е, защото Каземиро е на 30 години и половина. Извинявай, че съм го написал толкова странно, 30,5 години. Знам, че това в България никога не се прави, но ще ме разберете. Той е роден на 23 февруари, така че в началото на 2023 Каземиро ще навърши 31 години. Или поне според популярните разбирания трябва да кажем, че най-силните му години вече си отиват. Факт е, че в на днешни времена футболисти, спортисти разполагат с различни медикаменти, по различен начин поддържат физическото си състояние, сякаш могат да изкарат още 2-3 години, но при всички положения Каземиро има още една-две много силни години. Оттам насетне все пак възрастта му ще напредне. И надали ще говорим за най-добрата форма в кариерата му. И възрастта, разбира се, е неразривно свързана с парите, които получава Реал Мадрид. Няма как той да не бъде продаден на такава цена. На над 30 години дефанзивен полузащитник Реал Мадрид получава 60 милиона паунда и още 10, които може да вземе под формата на бонуси. И сега ми е много интересно какво мнението на всички хора, пък дори които са привърженици на Реал Мадрид, които казваха как 80 милиона за Чумени, пък и 20 под формата на бонуси. Така излиза, че Чумени е 8 години по-млад, 8 години по-млад на 22, 80 милиона за него, плюс 20 милиона платени на Монако. Което означава, че в крайна сметка, дали 80 минус 60 или 100 минус 70, имаме разлика от 20-30 милиона, в зависимост какви бонуси, разбира се, бъдат взети. И при 30 милиона разлика излиза, че Чумени е струвал точно толкова на Флорентино Перес. Е, считате ли, че след сделката с Манчестър Юнайтед Флорентино не се е усмихвал широко, изключително доволен от работата, която е свършена? Със сигурност така. Финансово всичко това изглежда страхотно за Реал Мадрид. И последно, заради желанието на играча за ново предизвикателство, затова беше продаден. Сега мнозина ще кажа, това не е ли стискано от пръстите, това точно така ли е. Самия Каземиро разкрива в едно свое интервю, че имал разговор със своя агент преди финала в Шампионска лига, в който може би не са дискутирали конкретно, че трябва да се случи такъв трансфер това лято, но самия Каземиро е казал: усещам, че идва момент за ново предизвикателство, че трябва да направя някаква промяна. Ай, нека не се залъгваме. Надали Каземиро е бил изритан от Реал Мадрид, просто защото са получени едни добри пари и той вече е над 30 години. Със сигурност е спазено и желанието на играча, попитан е бил той за своето мнение, така че в крайна сметка и то е било уважено. И като вземем всички тези неща, написани на дъската предвид, получаваме достатъчно много напълно адекватни, напълно логични причини Реал Мадрид да се раздели с основния си дефензивен хав в последните 6-7 години. На хората, които ни гледат за първи път, казвам, че начина, по който могат да ни подкрепят, е като харесат видеото, цъкнат върху палеца нагоре, а след това е върху бутона subscribe, за да станат наши абонати. Вече преследваме цифрата от 5000. Разбира се, благодарим безкрайно много на всички, които до сега седят плътно зад гърба ни и ни подкрепят. Директно към втория въпрос. Защо Каземиро избра Манчестър Юнайтед? Прави го точно в момент, в който червените дяволи страдат в игрово отношение. Атмосферата в клуба е ужасна, в съблекалнията. Вълната от недоволство на привържениците срещу собствениците отново набра значителна височина. И точно сега, в толкова проблемен период, Каземиро решава да отиде при червените дяволи. И сега, моля ви, никой да не ми пише в коментарите, ма ти да не си проспал мача с Ливърпул, Юнайтед биха, започва възход и така нататък. Моля ви, ще правя видео по тази тема в някакъв момент със сигурност, което ще бъде коментарно. Нека бъдем разумни хора. Нека изчакваме по-голям период от мачове, преди да правим някакви трайни заключения. След първите два мача Юнайтед беше сринат до земята. Сега победа над Ливърпул, който има своите проблеми с контузии. Това важи и за Ливърпул. Сега Ливърпул е сринат до земята. Ако бият сега три дни поредни мач, тогава отново ще броим какви са точките между Ливърпул и Сити и как върви борбата за титлата. Така че нека изчакваме малко повече време. Стига сме прибързвали с тези заключения, защото това ви признавам, че световен мащаб е един от основните, аз бих казал, че това е основният проблем на футбола. Така де, наясно съм с победата на Юнайтед срещу Ливърпул. В игрово отношение все още има колебания, съмнения, много въпросителни. Аз съм написал, за да направя директния преход от предишното видео, като първа причина защо Каземиро отива в Юнайтед, защото вероятно е бил убеден от Флорентино Перес, ако самия Каземиро имал някакъв период на замисляне. Мисля, че се е случило така, разбира се, това само спекулации, предвид финансовата част, но тя не касае само Реал Мадрид, защото Каземиро също има лична финансова облага. Той ще взима една от най-високите заплати на Олд Трафорд. Да, разбира се, на пресконференцията при представянето си какво каза? Не е заради парите. Но дали пък не е заради парите, след като ти вече така или иначе си на 30 години? Със сигурност парите имат своето значение и не гледам с огромно доверие на подобно изказване. Оставете, че е банално, но най-баналното изказване е да кажеш, когато отидеш от Реал Мадрид, носител на 14 купи на европейските шампиони, хайде в случая с трофей от Шампионска лига,
от Реал Мадрид, който дори според всички фенове на играта е най-големия клуб на света като институция, като постигнати успехи и така нататък. Сега, колкото и някой да се дразни на подобно твърдение, сега това си фактите в крайна сметка. И Каземиро казва, аз идвам в най-големия клуб на света. Е, стига, стига ли, наистина, аз това не мога да го повярвам, че всеки човек е способен да каже подобно нещо. В случая Каземиро, просто кажи нещо друго. Радвам се, Манчестър Юнайтед, страхотен клуб. Вече съм играл за един такъв, сега идвам в друг, в друга държава, много се радвам, но не можеш да кажеш, че това е най-големия клуб в света, който пък в момента си минава през един от най-кризисните периоди в историята. Така че, според мен, финансовата облага също има влияние за решението на Каземиро, защото само предизвикателството нямаше да го убеди да премине при червените дяволи. Каземиро избра Манчестър Юнайтед, защото все пак отива в друг топ клуб. Сега с уважение към Хетафа или Болония, които просто се сетиха и така на първа ръка, той не отива в някакъв по-малък скромен клуб, та да трябва да бъде убеждаван, хайде отиди, там ще играеш повече и така нататък. Каземиро отива в един от грандовете на световния футбол. До сега той беше важна, но все пак по-скоро периферна фигура. И нека не ми се сърдят и феновете на Реал Мадрид, но мисля, че някои от тях ще ме подкрепят. Да, Каземиро имаше важната част в състава, вече стана дума за това в първата част на видеото, но той никога нямаше репутацията и реномето на Бензема, на Модрич, на Крос, на Винисиус, на Куртуа, дори на Алаба, ако искате, в последните години. Сега нормално е предвид позицията му, дефанзивния халф, трудно ако не е Пирло, да кажем, сега се сещам веднага, ще има реномето на някаква световна звезда при всички положения. Но все пак, докато за всички тези се говореха гръмки неща, какви гении са феноменални футболисти, какво беше общо приетото мнение за Каземиро? Дори когато се шегуваме с приятели и си говорим. За него се казваше, той е Ренде, той е дървар и един ходещ жълт картон. Разчитайте, че ще получи такъв във всеки важен матч. Ами, ако аз съм на място на Каземиро, не бих се чувствал добре, когато за Ниц се говори едното, пък за мен се говори не колко съм полезен, а в повечето случаи за феновете. Аз съм наистина човек, който винаги си изкарва жълт картон и добър защитник, ама нямам никакви умения в атака. Каземиро премира в Манчестър Юнайтед, защото там се превръща, за разлика от тази ситуация, се превръща в звезда, в лидер. Защото с подобен шум, какъвто се вдигна около неговия трансфер в последната седмица, се посрещат, по-моему, само централни нападатели. В момента е толкова критично положението при Юнайтед, че трансфера на Каземиро, все пак говорим за страхотен футболист, за една много сериозна сума, предизвика огромно внимание. Целият Олд Трафорд стана на крака да го аплодира преди началото на мача с Ливърпул. Изобщо еуфория се създаде от неговото преминаване при червените дяволи. Той трябва да въдвори ред в играта. Той се превръща в фигура, която трябва да влезе в състава, да успокои представянето на Манчестър Юнайтед, да даде една сигурност. За това ще стане дума и след малко в третата част. И когато съберем всички тези неща, ами кой не би се почувствал добре от такова топло посрещане, кой би избягал от нещо такова? Със сигурност на Каземиро му е много приятно, че всичко това се случва. Докато в Реал Мадрид ситуацията при него се бе превърнала, просто преминава от единия сезон в другия, нищо толкова специално като емоции, докато тук емоцията вече е много силна. Поне в самото начало. И сега, накрая, банално или не, за да играе в Висшата лига. Да не ми се сърдят хората, които не харесват Висшата лига, считат, че това първенство е надценено, че постоянно се говори за него, имаше такива коментари на нашия канал и така нататък. Но именно причината за много футболисти, дори които вече са както Каземиро на 30 години, преди 20 години, например, да са си мечтали да играят в Висшата лига, е защото първенството се излучва по целия свят и е най-гледаното. И това е доказано. Не е нужно аз да го правя сега с думите си. И изобщо не е изненадващо, ако Каземиро някой си представя, че ще играе във Висшата лига и сега в крайна сметка изпълнява мечтата си. Това пак няма как да е сигурно твърдение, по-скоро е спекулация, но със сигурност може да бъде броено и като една от причините защо Каземиро избра да отиде в Манчестър Юнайтед. В третата част поставяме въпроса, защо Манчестър Юнайтед привлече Каземиро? И като допълнение, грешка ли е да бъдат хвърлени толкова много пари за, както вече разбрахме, 30 годишен дефанзивен полузащитник? В чисто финансово отношение, скъпи приятели, моят отговор е категорично да. Това е огромна грешка. Но в момента оправданието на Манчестър Юнайтед е, че състава се нуждае от такъв играч на терена. На 100% да. Юнайтед се нуждае на момента, веднага от драстично повишаване на качеството при играта в средата на терена. И Каземиро може да го осигури, след малко ще ви дам още подробности по темата. Но иначе, като финанси, това е катастрофа. Дори богатите клубове могат да си позволяват един такъв трансфер общо взето на 5-6 години, защото това са пари, които клуба надали някога ще може да си върне. Каземиро трябва сега да играе 2-3 години на високо ниво, след това и да бъде трансфериран, ако изобщо това се случва с футболисти на 34-35 години, ако не се казват Кристиано Роналдо, например. Клуба надали ще може да вземе някаква трансферна сума при въвете, огромната заплата. Така се получава, че за 4-5 години Юнайтед ще изхарчи 100 милиона евро за Каземиро. Докато в моето съзнание, моите разбирания поне са такива, подобни пари се дават за млади нападатели, за млади атакуващи халфове, изобщо за млади футболисти, които имат перспектива за развитие пред себе си. Но в момента
Юнайтед се нуждае от такъв футболист. Затова някакси дори и феновете на отбора, аз никога не съм крил, че съм сред тях, могат да преглътнат подобна трансферна сума. Но все пак тя си остава въпросителен и особено много хора отвън на клуба, които дори не обичат Манчестър Юнайтед, ще кажат, това е огромна грешка. Страшно много се вътри клуба с подобна сума, която се дава за Каземиро. Но все пак да не забравяме, че той е доказан, той е успешен, той има лидерски качества. Може да не е бил сред изпъкващите лидери в Реал Мадрид, но със сигурност има такива, поне за мен. Осигурява качество на момента, Ман Юнайтед се нуждае от такова и няма да се чака, например, един млад дефензивен халф те първа да се развива, да се шлифова таланта му и така нататък. Юнайтед получава един страхотен футболист на момента и той е един от най-добрите на своя пост. Много важно е за мен, че Юнайтед го привлича, защото се получава ситуация в средата на терена един вместо двама. Толкова проблеми имаше Манчестър Юнайтед в последните години с дефанзивните халфове, особено с тази двойка Фред и Мактомина и какво ли не се прави, за да може тя да играе по-добре, но те са на такова ниско равнище, че общо взето в момента и двамата да излязат от състава, Каземиро ще ги замества, че дори според мен ще се справя по-добре. Няма как да го знаем преди да сме го видели, но предвид, че познаваме играта и на тримата, поне такова е моето мнение. Изведнъж схемата много бързо може да се обърне в 4, 1, 2, 3, Каземиро да бъде единичката, човека, който осигурява баланса в играта. Бруно Фернандеш и Кристиан Ериксен веднага биха получили повече свобода на действие именно в тази двойка, ако Фернандеш, да кажем, пък и Ериксен също може да бъде част от офанзивната тройка, но по-скоро те ще бъдат тези двамата. И за мен Каземиро може да бъде ключов за стила на Ерик Тен Хаг, защото точно по този начин, с подсигуряването в средата, припокриват се нещата с това, което ви казах за Реал Мадрид, Юнайтед ще разчита на повече хора в атака, а пък и преста на Каземиро в центъра ще бъде много важна, защото знам, че преста, за да бъде максимално добре изпълнена, целият отбор трябва да пресира, не само тези отпред да търчат като гламави и накрая с едно дълго подаване в центъра, топката да бъде пратена към човек от атакуващия отбор. Каземиро със своето заставане, с прочит на играта, с агресията си може точно такива моменти да натисне с преса в средата, както се казваше в квартала, да вдига съперниците във въздуха и съответно Юнайтед да притиска опонента в неговата половина. Защото за мен Манчестър Юнайтед от много отдавна не е имал такъв халф. Аз поне не си спомням в последните години, който може да прави всички тези неща. И със сигурност Каземиро, разбира се, ще помогне доста и на защитата. Но аз очаквам просто в средата на терена той да бъде лидера, човека, който се занимава с абсолютно всичко и най-вероятно и Мактомина и Фред по-рядко ще играят. Не вярвам те да сформират двойка с него. Просто Каземиро е типичният един дефанзивен халф. Той не се нуждае от подкрепа, както беше дълги години в Реал Мадрид. Привлечен според мен, защото и в състава така ще има още един победител. Знам сега, шегата веднага ще бъде, те нали са много. Така е, Кристиано, докато все още в отбора, Рафаел Варан, но все пак понякога са нужни само 2-3 такива и така останалите лидери, да кажем Фернандеш, Ериксен, Рашфорд, защо не Давид Дехея. Тези хора могат изведнъж да почепят от менталитета на победителя и това да помогне за атмосферата, на гласата, на целия състав. Тоест мисълта за това на какво е способен състав и всички да си кажат, ние сме доста добър отбор, който може да върви напред и да печели мачове, защо не и трофей. И не на последно място, според мен този трансфер не се случи ей така напълно случайно точно в този момент, защото се видя, че той успокои яростта и гнева на феновете в някаква степен. Да, имаше протести около дербито с Ливърпул, но нищо чак толкова грандиозно, както мнозина се опасяваха, например в Англия, отново отлагане на мача и така нататък. След двете ужасяващи загуби за началото на сезона, феновете отново критикуваха собствениците от фамилия Глейзър, че не харчат достатъчно пари. Ето ви сега отговор на критиките, именно с един голям харч. И дали в крайна сметка това не подейства? Ами действа. Разбира се, не е хубаво, но действа. Хората понякога успяват да забравят за проблемите, когато видят нещо подобно. Нов футболист, струва много пари, нов Трафорд, стават на крака, аплодират го, плюс победата на Ливърпул, изведнъж всичко се успокоява. Пак го има напрежението, но вече не е в същата степен. Така че предполагам това не се е случило случайно, да се действа толкова бързо и най-вероятно е била проучена възможността, че Каземиро е възможна цел, че може да бъде измъкнат от Реал Мадрид и нещата се случиха много бързо и така към момента все пак привърниците видяха победа в дербито, имат нов футболист, чакат се евентуално други, така че за момента сякаш отново този гняв ще бъде задържан в една капсула и да видим дали отново ще се отприщи в някакъв момент. Това са моите причини защо Юнайтед привлече Каземиро. И за финал, преди някой да е написал в коментарите, че правя прибързани заключения, не забравяйте, че това особено, което ви казах в третата част, са най-вече предположения. Няма как нито аз, нито вие да знаем как ще се развие кариерата на Каземиро в Манчестър Юнайтед.
дали той ще бъде успешен с червените дяволи, дали ще има нужната мотивация за игра след толкова много успехи с Реал Мадрид, дали ще се справи във Висшата лига, дали първенството ще му пасне, дали ще успее да преобрази един колеблив отбор, защото повечето експертни мнения са именно такива. Казимиро влиза в състава и червените дяволи вече са стабилни и сигурни. На хартия е лесно, но да видим в действителност като изпълнение дали ще се получи точно така. И последно си позволявам едно лирично отклонение. В моя любима книга «Трима мъже в снега» на Ерих Кеснер, който не е чел, заслужава си. Главните герои правят един снежен човек при началото на престоя си в хотел в високопланински курорт. Този снежен човек е кръстен от тях Казимир, като той е впечатляваща фигура, устойчив във времето, тъй като докато те са в хотела, Казимир винаги седи отпред и също така е хладнокръвен, защото все пак е направен от сняг. И ми се струва, че може много лесно да бъде направен паралел, правил съм го на себе си в някой коментар на матч на Реал Мадрид в последните години между снежен човек Казимир и футболиста Казимиро, защото той има същите характеристики, но за разлика от снежен човек, който все пак се топи с времето, от Казимиро ще се очаква да стопи лагерите на своите съперници. Това е края на днешния епизод. Не забравяйте да го харесате, да го споделяте, да споделите вашето мнение в коментарите и да станете наши абонати, ако прецените, че си заслужава до следващия път на Board the Game.